Рада Казалийска е родена в село Райково 1821 година. Баща и Вълчо смята, че за да се освободим от османско владичество, трябва да се пази и укрепва българския език. Рада Казалийска заедно с още 46 деца на 1 септември 1842 година поставя началото на първото българско училище в село Райково. Началото беше великолепно, прекрасно представене на Иван. Една точка. Така ударно с въпроси и отговори започна викторината, свързана с родопските будители. За нея учениците се бяха готвили сериозно. Дълго се готвихме, защото все пак не е лесно. На викторина притесняваш се. А какво успя да научиш ти? Научих повече за Стой Шишков и за други личности. Илия Белковски е бил учител и революционен деец, бил участник в направата от Васил Левски в Таен революционен комитет в Троян и след това участник в национални борби. Кой от будителите така най-те впечатли? Васил Дечев е направил много неща. Впечатли ме, че много трудно ме било да работи. Популяризиране значението на родопските будители сред децата всъщност е основната цел на проекта, който Регионалният исторически музей в Смолян реализира в рамките на комуникационната стратегия на България за Европейския съюз. Тази година темата е много интересна. Европа в Смолян, Смолян в Европа, родопски будители с европейски измерения. И самото име подсказва, че ние наблягаме върху родопски будители и популяризирането им не само в България, но и в Европа. От музея са изработили и календари магнити за 2020 година с информация за родопски будители като Стойо Шишков, Васил Дечев и Христо Поп Константинов. Те бяха връчени на участниците в викторината.